Приемам предизвикателството ти. Ще го изпълня. Освен това ще даря 100 лева за бедстващите в Мизия. И на своя страна предизвиквам нови 3 души. Георги Катев, Иван Гайдаров и Данчо Терзиев. Ако имат здрави гащи и ако имат големи сърца, да отговорят на предизвикателството ми и те. И за да няма лъжа и измама, това е леда. За хората, които имат нужда. Предизвиквам ви. Яко ли? Дано и вие да имате същия кеф.